Сега ще покажем разрязване на портокал и ядене по мой начин. Не знам дали ще го патентовам, но би го споделил с вас. Първо, изрязваме шапката. Както може да видите. Ще помоля оператора да мине от другата страна. Благодаря ти, Коци. Коци е нашия оператор тази вечер. Дени, този портокал ще разрежа за теб. Разделяме на две равни половини, след което разделяме на още две и още две. От портокала получаваме 8 половини, от нашото половин портокал ще получихме 4 съответно. Така, стигаме до момента, в който взимаме парчето. Първо, забравих да споделя, много е важно портокала да е леко умехнал, както показвам. Той трябва да е леко мек. Когато портокала е леко мек, получаваме ефекта на половото запелване. Така, ще демонстрирам. Може да така. Показвам. С пръчето леко избутваме. При това положение на портокала, когато сте избутали без да махате палеца отдолу, може да изберем един от трите ни вкуси тази вечер. Аз лично съм любител на ягодата. Ще го направя с ягода. И получаваме Orange Strawberry Freshness Fruit Sweet. Благодаря. Така, за да разбраните, ще повторя отново. Така, ще взема друго парче, понеже това го сипе. С пръстчето. Хроп. 1, 2. Повтарям. Наливаме. Yeah, it looks good, yeah? Добре изглежда. Повярвайте ми, също толкова сладко и колкото изглежда. Благодаря ви. Ще се видим в следващата част на вечерно готвене. Оператора ми смее ми прави смях. Но ще измислим за следващото предаване, ще измислихме и име на предаването и на сериите. Благодаря ви.